Как да погледна колите, тя жената звънна. Аз се въртях, защото отидам там един с една кручка, човек да не повярва. Не Леона, Леона не е лош, ама суперба ми хвана окото. Определено ме впечатли. Добре, добре изглежда, спор няма, изключително добре изглежда. Сега, ево, 28 000 евра. Първо са 8000 се дават напред и след това всеки месец по 240, което никак не е зле. Но ще се разсъждава по този въпрос. Иначе има фаци, има стойка. Право, джанти са 19, 235 на 40 на 19. Малко ще е зор зима скама. Това са летни гуми, я да видя. Така. Дота е година. Печка му леле, не мога да от тук. 32 седмица. Я. А това. 2016. Ще го... 2 години не е нищо на гумите. Но когато има фаца, определено. Определено ме впечатли. И стоя, аз гледам това нещо. И луп. По шосето мина един синин клон. С каручка. И аз викам да дигна телефона. Тя жената звънна. Не, че има тук много коли да има. Супер ми направи впечатление.